Благодарим ти, Господи, че ни подаряваш днешния ден, че ни събираш на молитвено събрание. Днес сме събрани, Исусе Христе, Сине Божий, да си спомним за Твоите страдания, за Твоята смърт, която замести нашата гибел. Ние ти благодарим, че ти се остави да те предаде един Твой ученик, да те унижават, да те бият, по най-жесток начин да те разпънат и в страшни мъки да умреш за нас грешните. Благодарим ти, Господи, славим ти и те величаваме, Исусе Христе, Сине Божий. Благодарим ти, слава да бъде на името ти. Благодарим ти, благодарим ти. Ето събрани сме в Твоето име и ще четеме Твоето слово и ще спомним за Твоите страдания. Молим те, Господи, дай ни с пълна сериозност да пристъпим към Твоята кръв и към Твоето тяло, защото Ти предупреждаваш. Който не яде Твоето тяло и не пие Твоята кръв, няма да има дял с Тебе. Молим те, Господи, бъди милостив към нас грешните, помилвай ни, спаси ни и цари ни, и утеши ни, и благослови ни, Господи. Молим те, Души Святи, да ни ръководиш в това събрание, да ни изобличаваш, да ни насърчаваш, да ни утешаваш и да ни изцеряваш. От всички тия неща ни имаме нужда, защото сме човеци немощни, в плът. Молим те да ни помогнеш да се доближиме по-близко и по-близко до Тебе. Да, Господи. Господи, вярваме и се надяваме, че един ден ще се видим и ще застанем лице срещу лице с Теб. Затова ни дай така да броим дните си, че да придобиваме мъдри сърца и да внимаваме и на себе си, и на тези, които са около нас. Слава да бъде на името Ти. Помилвай ни сега и от глава на глава. Докосни се до всеки един от нас и прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда и изцери телата ни. Слава да бъде на името Ти. Поклон на Святото Ти име, Свята Тройце. Един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. 15 глава от Евангелието според Евангелист Марк. Веднага за ранта правосвещениците с старейте книжници и целия Синедриот направиха съвещание и като вързаха Исуса, отведоха го и го предадоха на Пилата. Пилат го попита: ти ли си юдейския цар? А той отговори и му рече: ти казваш. И първосвещениците го обвиняваха в много неща, а Пилат пак го попита и каза: нищо ли не отговаряш, виж за колко работи свидетелстват против тебе. Но Исус нищо вече не отговори, тъй че на Пилат беше чудно. И на празника той пускаше по един затворник, когато биха изпросили. Тогава беше затворен някой си на име Варава с събунтовниците си, които във време на бунт бяха извършили убийство. И народът извика и почна да моли Пилата да направи както им правеше винаги. А той му отговори и рече: искате ли да ви пусна юдейския цар? Защото знаеше, че първосвещениците го бяха предали от завист. Но първосвещениците възбудиха народа да иска да им пусне по-добре Варава. Пилат отговори пак и им рече: какво искате да сторя с тогоза, когато вие наричате юдейски цар? Те отново закрещяха: разпни го. Пилат им рече: та какво зло е сторил той? Но те още по-силно закрещяха: разпни го. Тогава Пилат, като искаше да угоди на тълпата, пусна им Варава, а Исус бичува и предаде на разпятие.
Войниците пък го отведоха вътре в двора, сиреч в преторите и събраха цяла чета войници. И му облякоха багреница и като сплетоха венец от тръни, наложиха му го. И почнаха да го поздравяват, радвай се, царю юдейски. Пък го биеха по главата с тръст, и го заплюваха и коленичайки, кланяха му се. След като му се наприсмяха, съблякоха му багреницата, облякоха му неговите дрехи и го поведоха да го разпнат. И накараха някого си Симона Киренеец, баща на Александър и Руфа, както минаваше на връщане от полето, да носи кръста му. Заведоха го на мястото Голгота, което значи лобно място, и дадоха му да пие вино с мирна, ала той не прие. Оние, които го разпнаха, разделиха дрехите му, хвърлиха жребие, кой какво да вземе. Беше третия час и го разпнаха. Имаше надпис за вината му, цар юдейски. С него разпнаха двама разбойници, един от ляво немо, а другия от дясно немо, а другият от ляво. И се спъдна писанието, което казва към беззаконници, бе причислен. Минувачите го хулеха, като клатеха глава и думаха: «Уа, ти, който разрушава храма и в три дни го съзиждаш, спаси себе си и слез от кръста». Също и първосвещениците и книжниците се присмиваха и думаха помежду си: «Други спасяваше, а себе си не може да спаси. Христос, царът Израилев, иска, нека слезе сега от кръста, та да видим и повярваме». Хулеха го и разпнатите с него. А на шестия час настана тъмнина от цялата земя до деветия час. А на деветия час Исус извика с висок глас: «Елои, Елои, лама, савахтани», което значи: «Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил?» Някои от стоещите там, като чуха, казваха: «Ето вика Илия». А един се затече на топи гъба с сет и като я натяна на тръст, даваше му да пие, думайки: «Очакайте да видим, дали ще дойде Илия да го снеме». А Исус, като издаде висок глас, издъхна. И храмовата завеса се раздра на две, отгоре до долу. А стотникът, който стоеше срещу него, като видя, че той, след като извика тъй, издъхна, каза: «Наистина този човек е бил син Божий». Имаше там и жени, които гледаха отдалеч, между тях беше и Мария Магдалина и Мария майка на малкия Яков, на Йосия и Соломия. На малкия Яков и Соломия, които и тогава, когато беше той в Галилея, вървяха под Ирмо и му служиха, и много други дошли заедно с него в Йерусалим. И когато вече мръкна, понеже беше петък срещу събота, дойде Йосиф Ариматейски, виден член на съвета, който и сам очакваше Царството Божие, дръзна да влезе при Пилата и измоли тялото Исусово. Пилат се почуди, че той вече е умрял. И като повика стотника, попита го дали отдавна е умрял. И като узнал стотника, даде тялото на Йосиф. А Йосиф, като купи плащаница с него, па го уви плащаницата и положи в гроб, изсечен в скала, и привали камък върху вратата гробни. А Мария Магдалина и Мария Йосипова гледаха де го полагат. Амин. Йосиева. Моля? Йосиева. Мария
Йосиева. Аз какво казах? Йосиф. Йосифо. На Йосия майка му. Мария Йосиф. Йосия, за когото някой преподава, че е брат на Исус Христос, а ето майка му е друга. Да чуят всички, които говорят тия глупости. Така, днес ще си спомним за смъртта на нашия Господ Исус Христос, за което свидетелстват и четиримата евангелисти. Тук е по-накратко. Другите евангелисти по-нашироко разказват за смъртта му, за това, че там на кръста имаше двама разбойника, един го кулеше, други го помоли, ако да си спомни Господ, когато дойде в царството си. И това стана причина този разбойник да придобие вечен живот. Колко е важно това, разбира се, важно и в кой момент, дори преди смъртта си, да може човека да извика: спомни си за мене, Господи, когато дойдеш в Твоето царство, спомни си за мене, Господи. Изповяда го, че е Господ. Пилат знаеше, че първосвещениците беха скълъпили този процес. Помислям. Знаеше, че го предадоха от завист. Но не можа да му помогне. Макар, че той имаше тая власт. Каква е властта на властниците? Да защищават добротворците. Това е главната власт, на главната задача на властниците. Да защищават оние, които правят добро, и да наказват оние, които вършат зло. И когато един властник върши обратното, кому служи той? На Бога или на дявол? Независимо, много хора са алчни за власт, но когато им се даде тая власт, тя им служи за гибел. По същия начин Пилат, като осъди праведника, измиси ръцете, като мисли, че като си измие ръцете, апостол Йоан, нали, описва по-надълго на широко, чист съм от кръвта на този праведник. Е, като си чист от кръвта му, защото даде да го бичуват? Защо каза да го разпънат? Как си чист? Как си чист? Питам ония, които са избивали невинни християни. Пращали са ги по концлагер. Инсценирали са фалшиви, лъжливи процеси. Срещу евангелски пастири, срещу православни католически свещеници. Има обиди четири. Мисля, че четири беха католически свещеници, осъдени на смърт и разстреляни, с които, между които е и Евгений Босилков. Инсценирани процеси. И сега тия, които са инсценирани тия процеси, ще кажат: ами чисти сме от кръвта на евангелските пастири, чисти сме от кръвта на избитите православни свещеници, чисти сме от кръвта на избитите католически свещеници. Дали са чисти? Дали са чисти, ако не се покаят? Двамата разбойници беха един от ляво, един от дясно разпънати, и той, който беше от ляво, го хулеше: о, ти, който спасяваш
слез от кръста, спаси себе си и спаси и нас. Други обаче се опомни и се свести. Ето, това е което трябва да направят ония, които са осъждали, които са избивали християни, които са ги карали по... Това трябва да направят. Какво му каза другия? И от Бога ли не се страхуваш? Ние с тебе сме какво? Справедливо осъдени. Кой от нас може да каже, че несправедливо е наказан и осъден, когато има проблем? При Бога няма несправедливо. Бог казва Словото му, а Божието Слово е Бог. Всички съдби Господни са истински и без изключение справедливи. Без изключение. И сега съдбата на Исус справедлива ли? По-човешки е несправедлива. Но милостивия Бог даде своя син, принесе го като агнец Божий за нашите грехове, за да можем и ние да наследим вечен живот, а да не останем в тъмнината и да бъдем лишени от този вечен живот. Защото ние сме твърдо убедени, сигурни сме, че смъртта не е край на съществуването на човека. Тя е една врата, през която минаваме от тоя мигновенен в сравнение с вечността живот земен към онзи вечен живот, който ще живеем всички, които опазиме вярата си до край. Ти ли си юдейския цар? Знаеш ли, че мога да те разпада и че мога да те пусна? Ти не би имал тая власт, ако не ти беше даден отгоре. И ето, и тук ние говорим, че всяка власт е дадена, е допусната отгоре. Също и на Пилат. И мисля, че Даниил казва, да, Бог поставя царе, Бог сваля царе. Бог поставя управници, Бог сваля управници. Но колкото по-голяма власт е дадена на управниците, толкова по-голяма е отговорността, която те ще отговарят съдния ден, защото на оня, който мъничко е дадено, мъничко ще бъде бит. А оня, комуто много е дадено, той много ще бъде бит. Първосвещениците и фарисеите, те знаеха за възкресението на Лазар. Те знаеха, даже искаха да убият и Лазар. За възкресението дъщерята на Яир, за възкресението синът на Найската вдовица, за изцеления слепороден, на когото казаха, ние знаем, че той човек е грешник, въздай слава на Бога. А изцеления им отговори, дали е грешник, аз не знам. Едно знам, че бех сляп, а сега виждам. Но от века не се е чуло грешник да отвори очите на слепороден. И какво направиха да е? Ти ли ще ни учиш нас? Ти ли ще ги учиш? Те всичко знаят. Той ще ги учи. Ти целият в грехове си роден. Те знаят, че той е грешник. И те знаеха сега, че е грешник и му се подиграха на кръста и викаха, ако си син Божий, слез от кръста, слез да видиме и да повярва. Ако беше слезал, щеха ли да повярва? Нямаше да повярва. И да беше слезал, пак нямаше да повярва. Нямаше да повярва. Ние сме свидетели, дали аз съм свидетел на такива неща, където само ако беше
пицарера, едно сляпо момиче Сашка. И когато отидахме с Димчо след това и питаме там в църквата, абе вие помните ли Сашка? Помним. Помните ли, че Сашка беше сляпа и прогледна? Е да, да, ама после умря. От какво умря? Ами от бъбрича е достатъчно. А вие повярвахте ли, че Исус е изцери? Е, не се знае. Е, кой може да изцери слепо роден човек? Кой? И виждат, т.е. те не виждат, те гледат само. Те гледат, но не виждат. Слушат, но не чуват. Не чуват, така казва пророка. Какво да кажем за тая глава? Ние я знаем какво се е случило. Ето, подиграваха го, заплюваха го, подадоха му вино и Смирна, защото Смирната притъпява болката и така са давали на разпънатите на кръст да им се намали болката. Но Исус не искаше да му се намали болката. Той искаше да плати цялата цена. Той не пожела да се намали болката. Не пожела. И трябваше неговата плът. Той беше, освен Бог, беше и човек в плът. Има такава, нали, ерас, която казва, че един Исус е в плът, друг е в дух. Или пък е само в плът, други па само, че е в дух. Той беше и съвършен човек, и съвършен Бог. И така човеците убиха Бога. Защо? За да можем и ние езичниците, благодарение на Неговата жертва на Голгота на кръста, да бъдем очистени, да бъдем осветени. Ето, ние пяхме тая песен за кръвта на Исус. Няма никакво друго средство, което да чисти грях. Освен кръвта на Исус. Освен кръвта на Исус. Разбира се, има най-различни религии, които предлагат ни да правят упражнения, други да обичат дърветата и цветята и да ги целуват и прегръщат, трети да гладуват, за да им се простат греховете, четвърти да пътешестват, други да правят по 100 поклона на ден или нещо подобно, но истината е, че няма друго средство за очистване на нашите грехове, освен кръвта на Господ Исус Христос. Войниците му облекоха багреница, която символизира царска власт, за да се подиграят с него. Това време мина Симон Киренеец, баща на Александра и Руфа, ясно този човек е съществувал, и те взеха кръста му и го заведоха да му помогне да носи кръста на Исус. И има такива дървени философи, които говорят, че на Голгота не е бил разпънат кръст, а Йосиф Киринеец. Тия римляните объркали и вместо да разпънат Исус, разпънали Йосиф Киринеец, и Исус после се явил на учениците. И живял между тях. И един полковник от Национална служба за охрана ми се обажда по телефона. Брат Петре, научи ли? Какво? Ми намерили са, вика, крака на Исус, бе. Къде са го намерили?
Ма намерили са един крак, в който е забит, вика такъв цигански пирон. Това вика, телевизията съобщава, вестници, намерили са крака на Исус. Абе, как ще намерят крака на Исус? Абе, само един човек ли е бил разпанат на Голгота? Йосиф Лави твърди, че са около 200 хиляди са били разпънат. Около 200 хиляди. И сега намерили един пирон и този човек твърди, че е вярващ, нали? Ако ме слуша, да се замисли дали е вярващ. И като чуем е такава някаква лъжа и сме готови да се хванем и да вярваме, че това е кръка на Исус. Наистина той е бил закован. Много жестоко. Добре е всеки един от нас да види, да потърси, да гледа страстите Христови. Тая трагедия на кръста, тоя ужас, който Господ е изживял за мен и за всички вас. Пророк Йоел казва: не раздирайте дрехите си, а разделете сърцата си. Защото евреите имат такъв обичай, когато постите се могат да се скъсат дрехите и да се навлечат с някакво вретище. А пророка казва сърцата си да разкъсаме. И когато гледах този филм, зад мен и около мене се чуваше хлипане и самият аз пред цялото време плаче. Защо? Защото разбрах, нали, Бог да го поживи, той артист, той свидетелства, че когато е бил на кръста и чул глас, след малко ще умреш. И разбрал, че това е гласа на Сатана. И той е казал: слава на Бога! Ако умра, отивам право при Бога. И Сатана отстъпил. Ние не можем да си представим. Ние го говориме, но нямаме представа каква болка е човек да се удари някъде, да се удари коляното или лакътя. Аз съм си удрал и коляно, и лакът, и знам колко боли. А това да ти забият тия перони и да те изправят срещу горещото слънце, третия час е 9 часа, от 9 до 3 часа след обед да гориш там, да стоиш и да те пече слънце. 6 часа. Крайна сметка, Исус извика: Или, Или, лама савактани. Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Не знаеш ли, Исус, защо Бог Отец го оставил в това състояние? Знаеше. Знаеше, но тежко и страшно е. Ние не можем да си представим, защото едно е да бъде разпънат един, който заслужава смърт. Друго е да бъде разпънат човек, който е невинен. Ако ви кажат една дума против вас, когато сте невинни, ние сме готови да скачаме и да се караме и да се защищаваме. А върху него беше стоварен греха на цялото човечество. Върху него невинния. Невинния. Има много свидетелства в история на църквата, където християни са последвали примера на Исус. Такива са 11-те апостоли, с изключение на апостол Йоан. Не става дума за Юда Искариотски, а за този, който беше избран на негово място при жребието, а някои казват, че това е апостол Павел, който Бог го е призвал да бъде 12-ти апостол. Всички те беха по най-жесток начин разпъвани и обезглавявани, но опазиха вярата си до край. Какво се случи, когато
Исус извика и издъхна. Храмовата завеса се раздра на две, отгоре до долу. До тогава храмовата завеса можеше да влезе първосвещеник един път в годината. И те го вързваха с едно въже, та ако Господ го увие, да го измъкна с въжето. Сега вече всеки човек, всеки грешник може да пристъпи към Бога. Вратата е отворена, завесата е разкъсана и всеки може да се обърне към Твореца на Вселената, като отиде в името на Исус и да предложи своите нужди. Имах едно видение на бъдни вечер миналата година, на 24 декември. Аз се молех вечерта и казвам: Господи, моля ти се, зарадвай християните на този ден, на утрешния ден е Твоето Рождество Христово. Зарадвай ги! Зарадвай ги, защото много от християните са омъчнени, едни са болни, едни са страдащи. И в това време видях едно страшно видение. Огромни вълни по една стръмнина търкаляха и влачаха човеци, които човеци се блъскаха един в друг. Те стигаха до един водопад и долу падаха в едно огнено езеро. И изведнъж чух Божия глас: не се радвай, а плачи, плачи. Плачи, ми се изрежда за кого да плача. Това иска Господ от нас, да плачим за нашите роднини, за нашите близки, защото е страшно, страшно е, нашите мили, близки, най-близки до сърцето ни, съдния ден да ни ги покаже Господ, че горят в огненото езеро. Че горят, а е могло ние да се молиме за тях, а е могло да им кажем две думи, а е могло да им занесем и да им подарим едно Евангелие. Могло ли? Могло е. Сега Евангелие има. Може едно Евангелие от Йоанна. Достатъчно човека да тръгне. Дори не мога да си представя, че моите врагове ще ги видят там да горят в огненото езеро, аз ще кажа: там така ви се пада. Нали, говорехме за майосниците, така им се пада на майосниците. Обаче ние четем 19 глава, че те се покаяха. В Ефес се покаяха и се промениха. За съжаление и днес те продължават да вилнеят. И си спомням, в Самоков имаше една сестра, Тона се казваше. Тя ходеше в Конгрешанската църква. Тя имаше психично болна дъщеря. Дъщеря й беше болна от шизофрения. Биеше майка си. И аз се разпитах какво се е случило. И тя ми каза, че много е харесвала един много хубав, висок, строен мъж, красавец, но се е чудила как да го привлече, за да се ожени за него. И са я научили да му направи магия. Но тъй като тя не е знаела как да направи магията, отишла е при ходжата. В Самоков има джамия. Сега не знам дали работи, но там е имало ходжа, който се е прочул с магиите си. И тя отишла при него и казала: ходжа, харесала съм един мъж, може ли да го магиоса, да се ожени за мене? Той каза: може, чоджо, но е необходима една жълтица. И тя намерила, купила една жълтица, занесла я на ходжата,
направил магията и той мъж започнал да я ухажва, оженили се. Оженили се, ама нямат деца. Пак отишла при хожите. Можеш ли да направиш магия да забременея? Може чожум, ама трябва още една жълтица. И тя занела още една жълтица. И забременяла. И ражда това момиче, което след това ги бие и двамата, троши, чини и пърля. Резултата е такъв. И аз попитах там някои братя, абе, знаете ли, че имало тук един ходжа голем магиосник? А, да, вика, знаеме, какво стана с него? Ами хванаха го, беше решил да емигрира в Турция, на границата митничарите, и там в багажа намерили, явно някой го е, или пак те си имат апаратури там, една торба с жълтици. Представяте ли си колко магия е направил този човек? Колко зло е направил? И когато му конфискуват жълтиците, ходжата получава инфаркт, пада и умира на граница. До там беше той. Обаче искам да знаете, че не всички ходжи са магиосници. Не всички. Защото има и свещеници магиосници. Извинявайте, че пак подхващам тая тема. Защото някои хора се занимават с тия гносотии, ще се събудат в ада и ще горят. Там ще горят, ако не се покаят, ако не се опомнят. Сестра Танка сега ми се обади сутринта от Стара Загора. Брат Петре, намерих едно яйце в къщата си, дадох го там на, не разбрах, на пращеше телефона, на куче ли, на котка ли, то го изяде и умре. Изяде яйцето и умре. И от тогава вика, не мога да си намеря място. Нещо ме мъчи, тормози, моля ви се, молете се за мен, това е магиоснически демон. Не само ходжи има магиосници, но има и свещеници магиосници. Един ден влизаме в една сладкарница, квартал Орландовци с Димчо, и седаме на една маса, където седеше православен свещеник. Оказва се, че Димчо го познава и го попита: Любомире, ти нали си магиосник? И той казва: да, магиосник съм. Може ли един християнин да се занимава с магии? Може би, аз трябва да знам какво правят магиосници, за да мога да разрушавам магиите. Аз му цитирах 18 глава от 9-10 стих, че магиосниците са гнусни пред лицето на Господ. Той се ядоса, обърна се към мен и неправилно го цитираш. Вие не знаете, протестантите си четете ваши библии, не е точно така. Дали е така или не, аз не знам. Знам, че магиосниците са гнусни пред лицето на Господ. И така той се закорави. Ние си излезнах и тогава брат Динчо, викам, откъде знае, че е магиосник? Ами познавах дъщеря му, вика, тя ме заведе един ден от тях и вика, баща ми е свещеник в Образовци, но е магиосник, занимава се с магия. Ела да види стаята му пълна с магиоснически атрибути. Това казвам, за да не мислите, че всички ходжи са магиосници, защото има и православни свещеници магиосници. И снощи брат Жоро ми изпрати да гледам Кашпировски. Кашпировски за мен е магиосник. Това, което видя, не само, че казва така, ами е с гръб към народа и така казва и народа се търкаля по земята и пада. Това е масова хипноза. А в тая хипноза участват бесове. В Баптистката църква имаше
един брат, който се занимаваше с плочки и той беше правил пътека в двора на мистер Сенко. И като направил пътеката и наредил плочките, казал, Сенко плаща и толкова струва, той казал, ти не знаеш ли кой е Сенко? Аз мога да ти дам парите и така да те умотая, че ти да ми ги дадеш и да дадеш и твоите пари да ми дадеш. А той му отговорил, може и да не можеш да го направиш, Сенко. А той е много си сигурен. Ти да видя, че да си от ония, дето четат Библията. От тях съм. От тях ли си? Нати парите и се махай. Нати парите и се махай. Разбирате ли какво става? Не се страхувайте. Извинавайте, че се отклоних, но тая сестра плаче сутрин. Едно яйце. Какво правят с тези яйца? Заравят ги гробищата и ги насят, хвърлят ги там, за да може да се осквернат и кълнат, да умре този човек. Ама умират магьосници. Но защо ви казвам това и се отклонявам? Защото Исус е умрял и за магьосници. Той е умрял и за Кашпировски, той е умрял и за екстрасенсите, той е умрял и за гадателите, и лъже пророци, и лъже учители. Но трябва да се покаят. И трябва да повярват, че неговата кръв е все достатъчна за всичките ни грехове. И така Исус умря за мен и за теб, за да можем ние да живееме. Благодариме Му за Неговата жертва, но трябва да се стараеме да се доближим по-близко и по-близко до Него. Попитали индийския там президент, какъв беше Неру. Каква е интимната ви мисъл, най-доброто ви желание? А той отговорил, най-голямото ми желание е някога да видя лицето на Бога. Разбира се, те по друг начин си представят Бога. Да видим лицето на Бога и да чуеме Неговия глас. Влез в радостта на Господаря си. Влез в радостта на Господаря си. А е страшно, ако чуеме Неговия глас да казва, не те познавам. Не те познавам. Ама Господи, аз ходех на Бачо Киро, аз ходех на Божия църква, аз ходех в Александър Невски. Къде си ходил, не знам, но не те познавам. Когато почина Людмила Живкова, една сестра Ана, която я е познавала, я е сънувала, че тя й казва, и аз вярвах в Бога. Вярвала е в Бога. Но не съм знаела, че такова огромно значение има причастието. Никога не съм си причастил. Какво значи това? Много хора вярват в Исус, че е велик учител. Вярват, че е реформатор. Но не вярват, че това е Христовото тяло и Христовата кръв. За съжаление, много евангелски християни също не вярват, че това е Христовата кръв и Христовото тяло, а се причастяват с символи. С символи. Тия символи Господ ги освещава, защото храната, виното се освещава чрез молитвата. Или ако те взимат гроздов сок, пак се освещава. И те ще бъдат осветени, но те не ядат плътта на Исус и не пият кръвта на Исус. Затова, за съжаление, по много евангелски църкви казват, това са символи.
Това не е комка, това не е причастие, това не е тяло Христово, това не е кръв Христова. Тяло Христово е. Кръв Христова е. Ама чакай бе, брат, това е вино. Да, обаче то става на кръв. Сънувах съм преди една господна, която имахме, че се намирам тука некъде, или там некъде бех, и брат Количев се моли за чашата. И виждам от небето една струйка кръв лиза в чашата. Как става? Не знам. Не знам как става, но го вярвам. Мартин Лютер пише и казва там в една проповед. Заедно с виното ние пиеме и истинската кръв Христова. Заедно с хляба ние ядеме и истинското тяло Христово. Как става? И той казва, че не знае. А и аз не знам. Но го вярвам, че е така. И затова, когато пристъпим и сега към тялото Христово и кръвта, Христови в православната църква пеят тяло Христово приемите. Тяло Христово хора пее, тяло Христово приемите. Не пее символи приемите. Тяло Христово приемите. Затова да пристъпим със страх и трепет. Да пристъпиме към Христовото тяло, или както казва там Свети Василий, или една молитва, ужаси се човече, ти пристъпваш към кръвта на Господаря на Вселената. Ужаси се, смири се, но и довери се. Довери му се. Сега, брат Димитър ще говори по този въпрос, но понеже има такива въпроси, нали, в православната църква, ако си пил сутринта вода, нямаш право да участваш в Господната трапеза. Обаче ние четеме, че какво каза Исус, когато раздаде хляба? Какво пише там, преди да раздаде хляба? А след вечерата. А след вечерът, извинайте, че малко трябва да се върнем назад. Същото Евангелие. А след вечерата Исус, защото има спорове, някои хора четат първия стих от 14 глава. След два дни идеше Пасха и празни безквасници и първосвещениците и книжниците гледаха как да го уловят и измама и убият. Тоест, Пасхата ще бъде след два дни. Исус е ял квасен хляб. Обаче същата глава по-надолу казва. Първия ден на безквасните хлябове колеха пасхалното агне. Казват му учениците. Де искаш да отидем и да приготвим да ядеш Пасхата? А Пасхата в Изход е описано как се яде. От първия до седмия ден яще безквасни хлябове и ако в някой дом се намери квас, тоя дом да бъде изтребен. Тоя дом да бъде изтребен. А сега по много евангелски църкви се отслужва с квасен хляб. Включително и цялата православна българска църква. Не знам за другите как е. Обаче аз имам едно списание от един свещеник, който е писал, че до 9 септември причастието е било с безквасен хляб. След 9 другарите се наредили да се отслужва с квасен хляб. И сега ги питаме свещениците, бехме в Света Троица. Защо отслужвате Евхаристия с квасен хляб? За да не бъде като при евреите. За да не бъде като при евреите. И как някои казват, че Исус е ял
на Пасхата квасен хляб. Ако той е ял квасен хлеб, знаете ли каква е целта? И той не е еврей. Моисей казва, който яде квас, квасно, да бъде изтребен. А Исус не ще наруши закон. Какво каза то? Дойдох да изпълна, а не да наруша. И тримата евангелисти казват, и настанаха дните на безквасните хлябове. Иде, и когато са настанали, и когато ядеха Пасхата, и когато те ядяха Пасхата, Исус взе хляб, благослови, преломи, даде им и рече, вземете, това е моето тяло. И аз съм слушал пастери, които казват, да, ама тук пише и взе хляб. Не може деня на безквасниците да има квасен хляб. И сега има една книга, са пуснали в милиони екземпляри, православния катехизис, издателство на Санкт-Петербургската църква, където е записан. Исус е ял не пресен, а втасал хляб. Втасал хляб. Санкт-Петербург. Митрополията или... Каква е задачата? Ме задачата е да си докажеш, че Исус е ял квасен хляб и значи той не е еврей. А щом не е еврей, той не може да бъде Месията. Всичко се прави с това да се докаже, че Исус не е Месията. Това е задачата. И когато ги говорим и тия работи, внимавайте как слушате. Дали, аз съм участвал в Педесатна църква и там казвам, това не е комка, това не е причастие, това не е, това е символ. Обаче, когато си взимам, аз участвам и казвам, Господи, това е Твоето тяло. Със страх и трепет пристъпвам. Това е осветеното Твое тяло в молитвата на цялата църква. Аз взимам Твоето тяло. Аз пия истинската Твоя кръв. Аз пия истинската Твоя кръв и усещам такива моменти. От главата до петите ми идва сила и помазание. Когато така го направя. Знам, че сега ще настръхна срещу мен и пастири, и църкви. Какъв е тоя? Какви ги говори? Ами вижте и прегледайте, братя. Тримата евангелисти казаха, настанаха дните на безквасните хлябове. В първия ден на безквасници. 12. Да видим дали и другите евангелисти казват същото. Матея 26:17. А в първия ден на празник безквасници пристъпиха учениците към Исуса и му рекоха, де искаш да ти приготвим да ядеш Пасхата? Той им рече, идете и така нататък, направете и те приготвиха. И когато се свечери, той седна на трапезата с 12-те ученика и когато ядеха речи. Понатам речи им за предател. И като ядеха, взе хляб и като благослови, преломи го и раздавайки на учениците каза, вземете и яще, това е моето тяло. И като взе чашата и благодари, даде им и рече, пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива за опрощаване на греховете. И настанаха дните на безквасните хлебове. А да видим в Изход 12:6 какво е записано. Седем дни яще безквасен хляб, още от първия ден, махнете кваса от къщите си, защото който яде квасно от първия до седмия ден, тая душа ще бъде изтребена и сред Израил. От 14-я ден на първия месец вечерта яще безквасен хляб до вечерта на 21-я, на същия месец.
Мисля, че и 16 имаше. Лука 22:7. И настана ден без квасници, когато трябваше да се заколи пасхалното агне и прати Исус Петра и Йоанна, като им рече, идете, пригответе ми пасха, за да ям. И им рече, от сърце пожелах да ям с вас тая пасха, преди да пострада, понеже казвам ви, няма вече да ям, докле не се върне. Не се извърши в Царството Божие, и като взе чашата и благодари, рече, вземете и разделете я помежду си, защото казва ви, няма да пие от лозовия плод, докле не дойде Царството Божие. И като взе хляб и благодари, преломи им даде, казвайки, това е моето тяло, което за вас се дава, това правете за мой спомен. Също взе и чашата след вечерата, като рече, тая чаша е новия завет на моята кръв, която за вас се пролива след вечерата. Така че ония, които са пили вода сутринта, или са пили кафе, или са яли след вечерата. Няма такова нещо, това е наредено от човеците, който е пил вода сутринта, не е право да участва. Няма такова нещо, това са човешки наредби. Това са човешки наредби. И така, тук още нещо искам да ви кажа. Имаше там жени, които гледаха отдалеч, между тях беше Мария Магдалина и Мария, майка на малкия Яков и на Йосия. И Соломия. Соломия е сестра на Мария. А Мария, майката на Яков, Йосия, Симон и Юда, е по плът дъщеря на Йосиф, защото неговия брат Клеопа не е имал деца и според Моисеевия закон той е трябвал да влезне след смъртта на брат си Клеопа и да въздигне потомство на брат си. И му се раждат две дъщери, Мария и Соломия. И Мария е майката на Яков, Йосия, Симон и Юда, за които за съжаление големи пастири проповядват, че ги е родила майката на Исус Христос. И не знаят какво говорят. И не знаят какво говорят. И после пищат. Извикаха ни в Русе пастира на 50-та на църква. Ела тук, че си избиеме, църквата се разпада. Отиваме ние там. Какво има? Нищо няма. Църквата си се молят хората. Имаше, там некои говореше на език, друг тълкуваше, като в 50-та църква. И накрая свърши богослужението и пастира казва, двамата ми синове са пастири, но ги мъчат демони. Тъпчат ги, мъчат ги, тормозат ги. Абе да не сте направили това, не сме. Абе да не сте направили това, не сме. Абе да не сте участвали да сте изопачили писанието. Не сме. И не знам, аз ти Димчо ли се сети. Абе вие да не проповядвате тая ерес, че Яков, Йосия, Симон и Юда ги е родила майката на Исус. Ами да, то така го пише. А къде го пише, ме момчета? Къде го пише? И пише, той не е ли на дърводелеца син? Нали го пише? Е на дърводелица ли е си? Еми не е на дърводелица си. Братята му. И са ли всичките между нас? Яков, Симон, Юда и Йосиф. Не са ли тия негови братя между нас? И сестрите му, не са ли? Наистина сестрите ме Мария, майката на Яков, Йосиф, Симон и Юда, Мария и Соломия, само, как се казва там, доведени сестри. Те са сестри фактически по плът, те са на Клеопа се водят, но са негови доведени сестри. Но не ги е родила майката на Исус. Това е кощунство с името на Христовата майка.
И ги молехме, абе момчета, може ли сега вие да кажете, Господи, ако сме се заблудили, ние се отричаме от тия думи, които сме проповядвали, че Яков, Йосия, Симон и Юда са братя на Исус, родени от неговата майка. Можете ли да кажете, отричаме се от тия думи? Не, не можем. До 2 часа сме се разправили. Казвам, айде да си ходиме, нема да се оправим. След това Юрий са го извикали и той е ходил там да се моли да ги развързва. И ще продължи така в същия дух. Ето е тук майката на Йосиф. Стои там на кръста и гледа заедно с Мария Магдалена. 40. Саломе е майка на Йоан и Яков. Забелее. Саломе е майка на Йоан и Яков. Забелее. Соломия? Соломия, да. Майка на Яков и Йоан. Синовете на Гърма. Те са роднини. Всички там са роднини. Обаче, тя не му е сестра. Тя не му е сестра. И ние вика сме изследвали, ма нищо не сте изследвали. 42. А Матея казва, там бяха също и гледаха отдалеч много жени, които бяха последвали Исус, от Галилея му служиха. Между тях бяха Мария Магдалина, Мария, майката на Яков и Йосия и майката на Заведеевите синове. Значи, Марко казва, че това е Соломия, а тук казва, че е майката на Заведеевите синове. И тя е Мария, майката на Яков и Йосия, а не Исусовата майка. И когато некой го проповядва и го вярва, и го проповядва, той човек попада под анатема. Той попада под анатема Галатяните 1, 8 и 9 и ще се чуди защо има проблеми. И ще се чуди. Сутринта четах от една книга, препоръчвам ви я да си я намерите, Прасета в хола. И там автора описва кога може да бъдем нападнати от нечисти духове. Когато изопачаваме писание, когато приемаме лъжлива доктрина, когато на стената ни виси картина с дявол или с сатанисти. И ние говорим, когато в библиотеката имате една атеистична и безбожна книга и оттам може да ви измъчва някакъв демон. А ние се молиме, гониме го, той напусне, прибереш се дома и той е там до библиотеката и те чака. Очистете домовете си. Очистете домовете си от такива картини с дяволи и вампири. Очистете домовете си от такива книги. Йоан Кръстацки казва, Свети Йоан Кръстацки, книга, в която не пише нищо за Бог, за Господ Исус Христос, е книга на безбожност. Тя не ви трябва в дома. Тя е книга на безбожност. Очистете домовете. Ако искаме да имаме успешен живот. Сигурно тия, които са били на Голгота, сестра Здравка, Марето и другите, знаят, че там под Голгота има едно место, два на един, циментирано с едни колони, там хората коленичат и целуват това место. На това место Йосиф от Ариматея е снел тялото на Исус и там го е повил. В повивките, като все още
е имало кръв, кръвта на Исус, където е текла. Нали при първото ми посещение сега ремонтираха, такова беше там, не може да се види къде е точно бил кръста, но там имаше една кула и отгоре гледаш къде е бил точно кръста, защото от целия свят вярващи хора, като отиват на Голгота и казват, че тук е била поръсена земята с кръвта на Исус, те си гребат и си взимат земя и е така беха ограбили земята. Ограбили земята. Освен това, продават се в едни шишенца, нали сигурно сте си купили, светена вода и земя от Голгота. Да си имаш дома земя от Голгота. Немам нищо против, но ако не ядеш от Христовото тяло, не пиеш от Христовата кръв и светена вода от Божи гроб и земя от Божи гроб, няма да може да ти помогне. Аз съм съгласен, че тия неща ни насърчават. Когато четех книгата на Дуайт Муди, разбрах, че той е правил голяма евангелизация точно на Голгота. Точно на мястото на Голгота. Така че и юдеите, и тия, които посещават, могат да бъдат сигурни, че и там е имало проповядването на Голгота, на Евангелието и днес го има, за да го чуят всички човеци. И това Евангелие ще бъде проповядвано по целия свят. Сега предлагам да се помолим, ако имате въпроси, но не какви да са въпроси, а относно смъртта на Господ Исус Христос, относно Неговата жертва. На края на месеца имате право на каквито и да са въпроси, които ви вълнуват. Но, ако имате въпроси за хляба, за виното, за услужването на Евхаристията, нали, за молитвите, по тия въпроси имате думата. Също така е добре да свидетелстваме, но не дейте да се разпускате, да обяснявате какво е било, що е било, кой се е молил, кога се е молил. Бех болен. Повярвах в Бога, молих ми се на Бога, Бог ми цари. Достатъчно. Достатъчно. Да не се чудите какво има да кажа. Преди ...42 години бех болен от същия проблем, който и сега имам. И сега се моля на Бога и ще ви помоля също да се помолите и брат Димитър, ако обича да ме помаже. Имам същия проблем с бъбриците. Може би това... Не знам. Какво беше, как беше, но ме отровиха, бъбреците спреха да работят. За 24 часа вечерта четех без очила, сутринта отворих да прочита нещо, мъгла, нищо не виждам, бъбреците спрем. Бог може да употреби всеки човек, който и да е. Сънувах сън, Петър Димков, нали? Такъв тановист, че ми казва, на никаква цена не се съгласавай да те включат на хемодиализ. Включат ли те? Край. Урината ми беше около 100-200 мл. Може да си представите на 24 часа. Сега тия дни, горе-долу, я прегледам. Проверих около 3 литра на 24 часа. Но тогава бъбреците спряха да работят. И какво да правя? Започнах да се моля. Какво да правя, Господи? Бог изцерява директно. Обаче сънувам сън.
пей, птиче просо. Сънувам един братовчет на баща ми. Има го по орниците. С него си храна конете. Как да го намеря, не познавам птиче просо. Отворих учебника по, как се казва, фитотерапия. И там този учебник пише, неизследвана добре билка, народа я употребява за бъбречи заболяване. Но когато Господ върши работата, веднага ме срещна брат Янко на Боремира Войчо или на Ценка брати и той ми казва, какво правиш, как си, викам, закъсал съм много зле с бъбреците, сънувах да пия отвара от птиче просо. И той казва, моята майка изписаха, бъбреците спряха да работят. И ни казаха, на майка ти остава живот около 2 месеца. А на ней казват, паве, след 2 месеца да ти докара сина ти на контролен преглед. А тя, сънува сън, ти пий птиче просо и ще живееш. Пий птиче просо. Янко, покажи му къде е, какво е това. Аз ти го донеса. Донесе ми, почнах да го пия. Ето ме сега пред вас. Да отвърнем ли билките? Бог е дал лечебни свойства и на тревите. Но благоразумен човек няма да ги пренебрегне. Който ги пренебрегва, негова работа. Сега аз предпочитам билката на Панчо. И тази билка е пост и молитва. Пост и молитва. Но когато Господ каже, пий това, а ти пиеш точно обратно, е няма да стане. Трябва да бъдем послушни. Ако има някой да прослави Бога, благодаря на Бога, от тогава Господ ме изцери, жив и здрав съм, още съм изцеряван, има страхотни болки, като на Николай, тук ми вреше нещо по тръбопровода. Отидах надолу към Арци в православната църква, застанах до колоната, не съм се молил. Но една женица влезна там в църквата, коленичи пред ултара, дигаше ръцете си, удръж си главата. Тя беше най-бедната жена в село. Имаше хромо родена дъщеря, което не можеше да ходи. И аз си помислих, Господи, не знам кой ще бъде в Твоето небесно царство. Не съм сигурен за себе си. Но за тая жена съм сигурен, че ще бъде в Твоето небесно царство. Толкова много прилича на бедния Лазар и на каещата. На какъв беше там? Тази на каещия се Митър и майката на Самуил ли беше, която плачеше. В този момент усетих физически, една ръка се сложи на главата ми, мина надолу по главата ми, направи един кръг в коремната област и нещо каза так и край. От тогава минаха повече от 50 години. Правиха ми там някакъв преглед на стомаха и рентгенолога казва, някога си имал много остър гастрит. Стомашната ти ципа е много груба. Имаш ти проблеми? От 50 години нямам проблеми. Благодаря на Бог. За един миг го прави. Кога? Когато Словото му пребъдва в нас. И ние пребъдваме в Словото му. И мислим и говорим за това, което Исус е казал. Какво е станало? Какво се е случило? С този, с този. И тогава той действа. Е, разбира се, действа и при други случаи, когато църквата се моли, когато презвитерите църковни го помажат с масло. Го помажат с масло,
Макар че некои там евангелизатор е казал, християните като се разболеят, първо търсят аспирин, а после масло. А маслото е за помазание. Първо търсят аспирин. Не сме против аспирина. Но е добре първо да търсим маслото, а после, ако трябва, и аспирин. Но ако постъпим с вяра и приемем молитвата и помазанието, може да няма нужда от аспирин. Добре, има ли някой да постави Бог? Кажи, сестра. Полек. Малко по-силно говори. Аз като не знаех, че има уси или какво. Какво има? Уси. Уси и пчели. И какво са на пчелите? Ма да не са штършели. Е така, уси и пчели напълнеха и започнаха да ми бъдат ръцете. Обаче казах, че ще използвам силата на Бога. Ти ми три кръвта на Исус Христос. Напуснете една ръцете ми и за една минута край всичко. Дето беше наводя на ръката ми всички си. Кажи, Панчо. По повод на бъбреците преди 40 години ми сложиха тежка диагноза пиелонефрит. И казваха, че ако се разболея бъбречно от вирусно или бактериално заболяване, си заминавам. Аз така се случи, че се разболях. Обаче, нищо, мина ми, жив и здрав. Оказа се, че не е пиелонефрит. Тогава бях в чужбина и като се върнах в България, ми правиха пак такива цветни снимки на бъбреците. И трябваше да стоя мирно, обаче се случи така, че се закашлях и единия ми бъбрек падна долу ниско. Оказа се, че диагнозата е, ако мога да бъде диагноза, смъкнат бъбрек. И когато се местеше бъбрека, се прегъваше един кръвоносен съд и се получаваше кървене в урината. Това са може би подробности, но ще ви кажа, що го казвам, защото както това се случваше и ми се правиха изследвания, в един момент кръвта изчезна и майка ми и баща ми мислеха, че лабораториите са недобросъвестни и не правят качествено изследвания. Както се случи при оная сестра, която беше се изследвала след изцерение от рак, така и ние минахме пред няколко лаборатории и се оказа, че бъбрека се е закачил, ако мога да се каже образно казано, сам. Без да правя нищо. Нито съм напълнявал, нито е ставало нещо. Факт е, факт, Бог ме изцери, така както се получи, така и изчезна. Благодаря на Бога. Слава на Бога. Кажи, Екатерина. Ами аз искам да благодаря на Бога, защото пътувахме цялото семейство в Турция и се върнахме живи и здрави. И да се молим за зъбите, имам проблеми с зъбите. Продължаваме да се молим и за вас. Кажи, сестро. Искам да питам какво значи думата Равуни. Какво? Равуни, учителю. Друг, има ли въпроси, брат Христо? Добър ден на всички брати и сестри. Мама на Бога да кажа. Хубава църква имате тук. Значи, добър партнер имате, естествено. Значи преди няколко дена бях на централния аеропорт, но няма централно, както и една дума го правила каза пастора. Мога да се слушаме, не само да търсим от Бога, когато има нужда изцеление от спасение. Защото Бог е в сърцата на хората, независимо ли си в болната, ли си в затвора, както да си. Важно да се покаяме за грешките, да си вземем поука, защото един ден всички вече ще отговаряме за дената пред Бога. Библията какво пише в Исус Христос е възкресен от наш, ние му дадем плътта, кръвта и кава тялото. Така че хубаво да се молим, патро, и искам и вашата благословия също, нали, както и от братите и сестрите, да се молим за затворници, защото има някаква надежда, все пак и те са Божи чета, както пише Библията.
Както също така и за болните хора, които са по улицата, които са също за бездомниците, всички сме равни пред Бога, така че няма човек, който да не е безгрешен, така че нека да се молим за тези хора, те са също като нас, като хората. И най-важното, което искам да говоря на Бога, че Бог нас спасува на преки на операция за затвора, който човек по сигнал на Леви Стрисо бе глътнал от звезди, за палки, това е това на простите, което бех направил. Но да благодаря също и на нашия пастор затвора, не знам ли го познава пастор, и Вадор Ковач се казва, и Богове се гледа, също другия пастор, който е. Защото в затвора ще имаме парак, че църква вътре, друго искаме да правим на Бога. Може се закъснение, може да е било изпитание за мен и за мината затвора, за да мога да се започна до Бога. Живе Бог. Така че няма нещо това случайно тази земя. Нека да се учим от грешките, брат, сестри, да се молим за болните. И искам да ви пожелам спокойни седмица. Бъдете благословени, брат, сестри, пастор да също и на вас. Това е. Брат Христо, имаш дума. Бог да ги благослови братята, които посещават затворниците и е с брат Димитър бехме в Бобо отново в затвора. За съжаление, когато поканиха затворници там на евангелизация, дойдоха само ония, които бяха извършили убийства и бяха осъдени на по 15 и 20 години затвор. И когато те тръгнаха, не знам дали помниш, отгоре от решетките почнаха да викат: «Ууу! А убийците станали християни!» И аз се обърнах към тех нагоре, викам: «А вие зад решетките там светци ли сте?» И те млъкнаха. Но бехме добре така впечатлени от това, че този, който беше на портала полицая, четеше Библията. Помниш? Викам: «Кво четеш Библията?» Двама души се покаяха. Едно момче от робите, което е убило, влезнало и да краде в един дом. Той е мислил, че дома е празен, но дошъл е този дом на гости един възрастен човек. И когато той отключил вратата и влезнал в коридора, възрастният човек излезнал и казал: «Какво бе, момче, трябва ли ти нещо?» И ми казал, го намуших с ножа и го убих. 15 години затвор, но няколко дни след това убийство загина брат ми с цялото семейство. Влака го удари и го помете и брат ми и аз разбрах, че Господ ме. И когато му казах: «Бог може да ти прости», не знам дали брат Димитър помни, той се разплака и вика: «Ама как ще ми прости, бе? Ама как ще ми прости това, какво ми беше виновен, това старецта го намуших с нож. Пак ще ти прости». Няма такъв грах, който Господ да не ти прости. Другия, който се покая и повярва, беше убил жена си. Жена му често скачала срещу него да го бие. Той паща ръцете, но един ден нещо е станало. Тя гръмнала един нож, явно може да е била болна от шизофрения. Замахнала с ножа, до там вика: «Помня», след това нищо не помня. Събудих се и я гледам с забит нож в сърцето. Осъдиха ме 20 години. Как ще ми прости Господ, като убих собствената си жена? Ще ти прости? Ето, стават такива неща. А защо стават? Защото сме далече от Господ. Защото сме далече. Да ни пази Господ. Но в такива моменти на гняв човек може да извърши какво ли не престъпление. И следващия миг. 20 години затвор. Кажи, брат ми. Първо благодаря на Бога, че ме пази по улиците пътищата, че мога да влизам, да излизам. И сестрата се налазили много уси. Мен само една межилна тука. Ваше е... Викам: «Господи, какво правя?» И ми се каза: «С малко зефир го намазваш сега, за един ден няма нищо. Благодаря на Бога». 40 стих, може да не отваря, брат Петре. Ти го спомена, че Саломия и Мария са... Мария, майката на малкия Йосиф, са сестри. Право ли чух? Това е въпросът ми. Те са сестри.
а Яков, Йосия, Симон и Юда, и Йоан, и Яков са братовчети. Те са роднини, те са братовчети. Това е. Друг има ли? Интересно е, че видите обръщат внимание на това, което казват невярващи хора, на това, което казват вярващи. Или не, казва, че са братовчети на Христос. Или не. Са братя, са братовчети. Или не е ученик на Поликарп Смирнинския, а Поликарп е ученик на Свети Йоан. Поликарп е ученик на Свети Йоан. Богослов. На Богослов. Да. А Ириней е ученик на... Още от тогава е имало такива приказки, че те са му роднини, че те са му братя. Ама брат Иво ми даде там проповеди на Цвингли, на Калвин и на Лютер, в които те, в техни проповеди пише коя година са проповядвали. Нали? И те казват. Някои проповядват, че Яков, Йосия, Симон и Юда са братя на Исус. И мислят, че Калвин казва, що за глупост е това? Мартин Лютер казва, майката на Исус е девица и мъж не е познала и други деца не е имала. И тримата, дали, тълбове на, на евангелизъма, така да се каже, говорят, че това не са братя на Исус. А сега откъде се набъдиха тия проповедници да говорят, че са братя на Исус? Откъде дойдоха? От Държавна сигурност? Или от КГБ? За да може да има спорове и разправи. Еме ето, тук пише, ние сме изследвали. Кво сте изследвали? Майката на Яков и Йосия. Добре. Красимир. Болен от рак на белия дроб. Милост за Красимир. Здравейте, брати и сестри. Искам да благодаря на Бога, че ми дава втори живот. Че излизам от затвора. Нали, това е брата, който... и да се молим и защото има заболяване. Моля те, Боже, помогни баща ми да почне да чете жадно Евангелията и да се покае. Моля те, излекувай сина ми от настинка и на мен излекувай синузита, сестра Милена. Някой евангелизатори казват, че синузита е дух, който се настанява в синузите и той трябва да бъде издухан, да бъде изгонен. Макар, че медицината казва възпаление на синузите. Физически са възпалени. И те са възпалени, да. Представям нуждата на Йовица, който му предстои операция в понеделник. Нека да се молиме на нашия универсален лекар Господ Исус Христос да прояви милост и да присъства по време на операцията и да ръководи лекаря. Слава да бъде на нашия Господ Исус Христос. Йовица, може би е сърбин, нали? Боже, моля те, помогни на Марийка за здраве от киста на яичника. Пази от магии, злоба и завист. Пази я по пътя на Англия и на работата там, да й се получи, да й се
разреши въпроса с работата, да се върне жива и здрава. Излекувай краката на Васко, помогни им да узаконят връзката си и да се върне любовта между тях. Пази и Васко от магии, злоба и завист, пази и двамата от проклятия. Благодаря. Амин. Както винаги на такъв ден на Господна трапеза, нали казваме, съкратен мирен договор, и ще се молиме за тия хора, аз ще ги чета малко. Ще се изправите заедно с мен да се молиме за тия човеци. Слава да бъде на името ти, Господи! Събрани сме Твоето свято име, Исусе, и те молиме да погледнеш милостиво над всички нас и да чуеш нашите немощни молитви, за които ще те помолиме. Това са Твои чада. Ти си умрял за тях, ти си бил мъчен за тях, ти си бил бит и унижаван за тях и за всички нас. И затова те молиме, Господи, да се смириш и да дадеш здраве на Марийка, да се върне жива и здрава, а и на Васко да им помогне двамата да възвърнеш любовта им между тях и да се узаконят. Пази ги от завистта и омразата на магиосници. Пази ги от проклятия. Молиме те за Красимир, който е болен от рак на белия дроб. Дай му искрено, пълно покаяние. Да извика от цялата си душа, да изплаче пред теб и ти си готов да му помогнеш. Развържи го от наследствени проклятия. Развържи го от магиосничества и от заклинания. И освободи духа, душата и тялото. Молим те, благослови и този враж, който излезнал от затвора и изцери тялото му. Молим те за сестра Милена. Излекувай сина й от настинка и от синозита. Помогни на баща й да започне да чете по-жадно Евангелията и да се покае. Ако е жаден, ще чете. Молим те за Ивица. Предстои му операция в понеделник и ние те молиме, Господи Исусе Христе, операцията да бъде сполучлива и да няма никакви осложнения. Хвани ръцете на лекарите и им дай силна памет. Молиме те за Илия, Мариана и Ана, 10 годишна, има проблеми с отделителната система и цари това дете. Молиме те за Даниил, Таня и Кристина, 12 годишна, същия проблем и цари Кристина. Молим те за Тани от Пазарджик и цари лявата ръка и левия крак. Молим те за Гергин и цари го от дископатията. Подари му духовно и физическо здраве и царение. Молим те за Хавина за задумяване и служение. Молим те за Петя за покаяние и осъзнаване. Придай вяра, привлечи я към себе си, Господи, и цари коляното и окото. Благослови и помилвай и дай съвършено здраве на Теменушка, Георги, Павел и Ралица.
Молим ти за Димчу, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир и Даниела. Молим ти за бащата на Гергана, Неделин. Господи, и цари го. Съвършено и цари ума му, мозъка му. И цари го, Господи, и прослави се в живота му. Молим ти за брат Пламен и Нева, децата, зетови и внуци, и сестра Веса за изцерение. Молим ти за Деян и цари го от рак на кожата. Молим ти за Лиляна от Дивотино, освободи от демона на шизофрения. Молим ти за Цветанка и цари гръбначен и стол. Молим ти за Никифор, който е на пределна възраст, сили му дай, Господи. Молим ти за брат Николай и цари гърлото му и синузита му. И също така те молим и за стомашните проблеми, и за изцерение, но и за задумяване. Молим ти за сестра Цветанка и цари ставите, костите и цари тялото й. Молим ти за брат Йордан и цари краката и говора му. Съпругата му и дъщерите му благослови и помилвай. Молим ти за сестра Здравка. От Божурище благослови деца и внуци са здрави и царени. Молим ти за брат Панталей, Теменушка и Христо за здраве и благословени. Молим ти за брат Панчо и за семейството му, за брат Христо и за неговия род и цари краката му. Молим ти за брат Димитър, за дома, чадата и сродниците му. Молим ти за брат Иван Мария, Тервел и Данчето, Господи, помилвай. Молим ти за брат Георги и сестра Христина, за благословени и здраве. Молим ти за сестра Иоанна и царение на щитовидната жлеза и Кирил за защита. Молим ти за сестра Богина, Александър и дъщерите и Александра и Богина. Молим ти за брат Павел и Теодора. Господи, не знаем какво става с брат Павел, но те молим, отвори врата при него, помилвай го, Господи. Молим ти за сестра Мери и синовете Иван и Димитър и внуците. Молим ти за Снешана, Господи и дъщерите. Молим ти за Анелия, за благословение. Молим ти за Иванка и родствениците, за дъщерите и за роднините. Молим ти за Виолета и дъщеря й Ани. Молим ти за брат Виктор и неговия дом, за Виктор от Видин и сродниците му. Молим ти за сестра Мария и родствениците й, за Зарко, за Радослав и семейството му. Милост за сестра Ценка, за Емил, Михаил, Мартина, Ивайло и Стефан. Молим ти за сестра Цонка, Иванка, Стоян, Иван и Иво. Молим ти за Симона, освобождени от нечисти духове. Молим ти за Ралица, майката на Симона. Молим ти за Ива да познае истината, привлече я към себе си. Благослови сестра Степка, майката на Ива. Молим ти за Мартин, за работа и за домяване. За Ели, за работа и за домяване. За Тончо, за работа според неговото желание. За Тотка, вяра, спасение и царение. За Елка и бебето Елеонора, милост Господи. За Виолета, Лазар и Цветана от Банча, за и царение. Молим ти за Любка от Божурище в Лебит. За Симеон за работа, за Тошко, Снежана и Нора, за здраве, за спасение на душите им и за пълно и царение. Молим ти за Виолета, дом и чадата и сестра й, и Цветан, който е в отеснение. За Емилия, Владко и семейството им, за Васко и родителите, за Веско и родителите Илия и Йола, за Динко от Стара Загора. Молим те, Господи, за Танка. Ето тя се обади сутринта, намерила е некое яйце, дала го е некое животно и то е умряло. И тя вярва, че е направена магия и ние те молим
да направиш магиите нищожни, а танка да я разбереш и освободиш и да върнеш магиите на главите на магиосниците, да се опомнат и да се покаят. Молим те за Невяна, Господи, може би и при нея историята е същата, тя е болна от шизофрения, но я атакуват первезни духове. Тя има дъщеричка, която също е обладана, но нейният съпруг и целият дом не вярват, че ако кръстат това 5-годишно дете, ще бъде развързано и освободено. Молим те за Николай, за задомояване и освобождение от цигарите. Молим те за Танчо, получил инфаркт, освободи го от алкохола. Молим те за Дафинка, която е с тромбов лебит. Молим те за брат Тодор от Герман, и цери го съвършено от диабета. Молим те за сестра Етел в САЩ, за Рожба. Отвори отровата, и защото където ти отвориш, никой не може да затвори, и където ти затвориш, никой не може да отвори. Моля те, Господи, подари и чадо. Молим те за брат Сашо от Горна Оряховица, за задумяване и царяване на духа, душата и тялото. Милост, Господи, за Кристина, на сестра Розалия, развържи от безсвети, освободи от нея и благослови баща и Васил. Молим те за Кристина и Емилия, болни от шизофрения, и за родителите Теменушка и Николай. Подари здраве и сили на родителите. Молим те за сестра Кинка и вразумяване на снахай. Милост за Димитър, освободи го от натрапчиви мисли. Молим те за брат Коста, семейството му в Германия, майка му и семейството на брат му. Милост за сестра Ценка, Васил, Антуанет, Иво и семейството на Иво. Молим те за брат Кирил, Елена, Владимир и Кирил, освободи Кирил от хазарта. Молим те, Господи, за брат Иво, освободи баща му от робството на алкохола и цари баща му. Молим те за развързване и освобождаване на Галабина. Молим те за Атанаска, за вразумяване, спасяване и освобождение. Молим те за Румен и Ваня, за здраве и защита. За Петър и Елмира и чадата им, за здраве и защита. За Юлия и Боби и сина им Боби, за изцерени и благословени. За Мартин от Свищов, за Петър с мултиплена склероза. За Ана, благословение и защита. За Тодор и Кери, за благословение. Михаил, за покаяние и вразумяване. Росица, за подходяща работа. Ангел, за подходяща работа. Йонка, за вярващ съпруг. Георги и царение на ставите и главоболието. Весела и царение и вразумяване на майки. Галина и Николай, молим те за запазване на бебето и освобождаване от дух на страх. Благодарим ти, Господи, че спря кръвотечението на Галина. Лекарите искаха да махне детето, но то е добре сега. Опази това детенце да се рози живо и здраво. Молим те за сестра Иванка и цери, ставите очите и стомаха, костите й. Благослови Ради, благодарим ти, че са си намерили квартира близко тук до църква. Молим те за Цветелина и Валентина, помилвай ги. Молим те за Ясен, за Светослав. Милост за Димитър и Полина, Господи, молим те за сестра Поли, има проблеми, заболяване нещо на бъбреци, на кръста, тия настинки сега не знаеме. Опази Димитър, Господи, от пътно-транспортни происшествия. Ти ме предупреди да внимава на пътуването си, да се пази, да не нарушава правилниците. Милост за сестра Пенка и цари от диабета. Милост за Теодора на израща и за баба и Димитринка, която е болна от рак. Милост за Мариана на израща и за баба и
за покаяни. Милост за Любослав, Господи, освободи го, спаси го, избави го от наркотрафикантите. Молиме те за Димитрина, майката на Любослав, за здраве и царение на целия дом. Милост за Димитър, опериран, молиме те и за Султана, за изцерение. За Русица, сестра на Виктор, която се отклонила от християнството и се е върнала в Стария Завет и признава само Мойсей. Молим и ти за Кирил с разсейки по гръбначния стълб. Милост Господи за този човек. Изцери Кирил. Стопи разсейките по гръбначния стълб. Изцери го и помилвай го Господи и зарадвай сестра Цветанка. Молим и те за Ана, има храносмилателни проблеми. За Ефросина, за Стефана, биполярно разстройство. Молим и те за Иван, Къна, Райни и Сашка. Молим и те за Имела, за Севда, дъщеря и чадата им. Молим и те за сестра Сара и доведени им Димитър, на който предстои операция на черепа. Молим и те за сестра Мара, за дъщеря и внучката и за работа. Молим и те за сестра Васка, Нина, Венедикта, за Крушка и семейството, за брат Тодор и дъщеря му, за Любомила, Георги, Борис и Димитър. Молим и те за Емилия и Лора, изцелени и благословени. Молим и те за Галина, дъщери, зетови и внуци. Милост за зети Тодор. Изцери го, дай му съвършен мир и съвършено здраве. Милост за Калинка, болна от левкемия. Господи, смили се за нея. И за майка и Славка, която е болна от рак. Помилвай и дъщеря и Славяна. Молим и ти за Калинка, дъщеря, син, зет, снаха, внуци от Балчик. И за мъжа Йосиф, изцери ума му, изцери мозъка му. Молим и ти за сестра Петка и за двете й внучки, близнетят, за дъщеря и за Алтани в Англия. Молим и те за сестра Мария, Лиляна, Ивана и Надежда от Пещера. Молим и те за Алекс, за съвършена защита. Благодарим и те, Господи, за чудесното и царение на това 16-годишно момче. Молим и те за Симеон, Пикия, Димитър, Мартин, Надежда, Мирослав и Радка. Милост за Стефка, за дома и чадата й. Благослови и помилвай Боряна и Сашо и децата им Марина, Александър и Кристина. Молим и те за, за Бойка и дъщерите и за зетовите и за внука й. Молим и те за Русица и Наташа. Милост за Светлана и цари Господи черни и дроб. Молим и те за сестра Мария и цари Господи окото и правят и операция на очите. Молим и ти запази зрението и благослови съпруга и Христо и Антония и Боряна. Благослови сестра Марина, Олга, Саша, Калин, Дарина и децата им Марина и Йоанна. Молим и ти за свещеник Стефан и цари бъбреците му и цари коляното му. Господи, ето Димитър не желая да се молиме, но ние те молиме, Господи, ако нещо сме го оскърбили, да ни прости. Нашето желание е той да бъде здрав. Молим и ти за Бойка, за изцерение на отделителната система и за работа. Молим и ти за Антонио, Елия и Теодор, за здраве и защита. Изцери Елия, изцери щитовидната жлеза и хранопровода. И цари Лиляна, майката на Антонио, и осветия Господи да се свести и да бъде и царена. Молим и те за Нина, за Иван и Кирил, за благословени и спасени. Молим и те за Виктор и Надежда, благослови ги с чадо Господи. Молим и те за Георги, Надежда и Рая и Радка, за здраве и спасение. Молим и ти за Виолета, Съпка и Стоян, за здраве и спасение. Молим и ти за Георги, за Елка, Пламен,
за покаяние и спасение на дома им. Молиме те за Мартин, Стела, Елиса, Димитър и Златка за здраве и спасение. Димитър, Емануел и Кристиан за здраве и благословение. Кристабела, Николай, Мария и Диляна за здраве и благословение. Молиме те за Георги в Финландия, за брат Йордан в Швеция, за брат Колю, Петя и петимата им синове. Молиме те за Елиан, Светла и чадата им. Молиме те за брат Иван от Мрамор. Молиме те за брат Валентин, Десислава и Христо в Хисара. Благодариме ти за това, че чу молитвите на църквата им подари това момченце. Господи, молиме ти за Кръстю, води го към покаяние и спасение, да не се разделя с съпругата си, да се опомни и да се свести, защото има две дечица. Молиме ти за брат Дахил и братята му. Молиме ти за брат Светан Павлов, за Иван Калуянов, за Александър Илиев. За приятелките на сестра Елия, Искра, Румяна, Цветелина. Молиме ти за Боряна в САЩ. Молиме ти за Боряна и Кирчо. За Иван, Ваня, Валентин, Доба и Чадате. Молиме ти за сестра Васка от Вулуек, за Тони от Вулуек. За Веско Лазаров и дома му. За Томислав, Добринка, Теодор, Самуил и сестра Вяра. За Димитър, Естир и Естел. Молиме ти за Станислав и Деси и сина Михаил в Германия. Молиме ти за Елка и Евтим Катинка, за сестра София. Молиме ти за сестра Желяза, за Нина Парушева и Ради. Молиме ти за брат Стоил. Изцери го от Паркинсона. Господи, ти си мощен да регенерираш кръвонос, да регенерираш нервите и мозъка и той да бъде съвършено и царен за Твоя слава. Благослови сестра Морайни и брат Петко. Молиме ти за Петър Христов, за Вълко, Снежана, Ионита и Петко. Молиме ти за Русица, за Тодор Цанков. Молиме ти за Първолета, Димитър, Верка и Симеон. Милост за Петър, Милка, Надежда и Георги. Милост за Катя, Янко, Александър, Николина и Димитър. Молиме ти за Ценка, Боримира и синовете. Молиме ти за брат Марио, дома и чадата му. За брат Емил Боляш, дома и чадата му. За брат Иван Боляш, дома и чадата му. Молиме ти за Ана, изцеление и спасение на сина й. Молиме ти за свещеник Йоан, за дома и чадата му. Молиме ти за Красимира, освободи от този демон на преследване. Молиме ти за Красимира от Левски, за изцерение на тялото. Молиме ти за Валентина от Лион, за съпруга й. Докарай съпруга й до спасително покаяние, синовете й пази от всяко зло. Благослови семейството на Жерон. Благослови Йорданка и цари сърцето й, Ева. Спаси и помилвай я. Молиме ти за брат Жак и семейството му. Молиме ти за Ани, Александър, Алекс, Петрунови от САЩ. Молиме ти за сестра Ева, за здраве и защита. Тя е самотна. За Боби, Мария и Веско в Австрия. Молиме ти за Фиданка от Кюстендил. Благослови синовете и Господи ги защити и спаси. Молиме ти за Неда от Индия, за дома и чадата и майка и Люба. За Николай, Диана, Моника, Христо, Ирина от Сингапур. За Никола, Русица, Божидар, Вика, София и Даниел от Чехия. Молиме ти за сестра Росай, дома и чадата и в Харманли. Молиме ти за брат Станко и Валя и църквата в Дупница. Молиме ти за брат Тодор, Маринка, Емануел и чадата й. Молиме ти за Антония, парализирана. Докарай мъжа и Бойко до спасително покаяние. Благослови майка и Виолета и дъщеря й, също Виолета. Молиме ти за Стела в Италия и Антонио, който е на 90, близо 90 години. Ти го изцери, Господи, и те молиме да го опазиш. Молиме ти за Силвия и Петя,
и цирищитовидната жлеза на Петя. Молим ти за Кристиан, депресиран. Молим ти за майка му, Валентина, баба му, Левтора и Петър от Благоевград. Молим ти за Виктор и Станка, милост за Стефан и Герасим, милост за Цекламена, болна от анемия от Троян, милост за брат Минко и съпругата му, за изцерени и спасени от Троян, милост за Сюлейман и целия род на сестра Недживе, освободи ги от демона на хазарта. Молим ти за брат Йордан, молим ти за Елена, Радка и Кипър, Радка и Марин от Кипър. Молим ти за сестра Кичка, депресирана от Хасково. Молим ти за Николина, сестра Николина от Тетевен, за дъщеря и внучката й. Господи, смили се за Велко Антон, Любен, Елена и Григор. Подари им покаяние, спасение и благословение. Молим ти за брат Светлин, за дома и чадата му. Молим ти за Лидия от САЩ. Молим ти за Румен, Тане и Давид от Кипър, Илия, Мариана, Георги, Димитър, Степка, Юда Рай, Стефан и Даниел от Кипър. Молим ти за Цонио и Маргарита и дома им в Кирифарево. Молим ти за Николай, Светелина, Натка и Михаил от Ловеч. Молим ти за Сашка и семейството и благодарим ти за Сандра и молим ти да я опазиш в съвършено здраве. Милост за Атанас Реизов, за сестра му, зет му и целия му род в Ахелой. Молим ти за Мариан от Велико Кръвно болящи, цари го и помилвай го. Милост за Славия Господи, милост за Петромир, милост за Васе от Летница, милост за Ангел Павлов, милост за Мирослав и дома и чадата му в Германия. Милост за Хилта и Алма, смили се над брат Йосиф и цари го от инсулта. Милост за Илия, Ала, Михаил и Вяра. Милост за Димитър Ярчев, благодарим и ти за очите му, че ги опази. Благослови Димитър Иванов. Благослови и помилвай Лазар, Душка, Маргарита и Теодора. Смири се на сестра Елена и дъщерите й. Молим и ти за Владимир Христов и Лидия, съпругата му. Молим и ти за брат Лилиян от Плевен, за брат Димитър от Плевен, за сестра Юлия от Плевен. Молим и ти за Янко и Виктор Вирчеви, за Натка и чедата й. Молим и ти за брат Евгений, дом и чедата му. Молим и ти за брат Евгений за задумяване. Молим и ти и цари майка му, която е болна. Милост за Татяна. Смили се за Стоян и цари го и благослови Даниел. Молим и ти за брат Андрей от Горна Оряховица. Милост за Огнян Господи, той е сиромах, промисли за квартира. Милост за Жан от Париж. Милост за Иван от САЩ. Милост за Мария Штурм и семейството и в Германия. Милост за Кейнан. Е година и 8 месеци това дете е болно от астма. Смили се, освободи това детенце от този демон на астма, ако има наследствена обремененост. Покрий всичко с твоята кръв. Молим те за брат Методи и дъщерите му Гергана и Надежда в САЩ. Благослови ги, помилвай ги, пази ги. Молим ти за брат Митко от село Крумово. Благослови баща му и майка му да се разбират и да живеят мир. Милост за Калинка Ковачев от САЩ. Милост за сестра Стойна. Милост за Георги, 68 годишен, помилвай го и сина им Атанас от шизофрения. Молим ти за Самуил, Велика и Мария, която е на 4 години. Смили се сега над нас грешните и помилвани и мини душе святи от глава на глава, от сърце на сърце. И нека Твоята сила на изцерение в Исусовото име
да мине през телата ни и да изцери всяка болест и всяка немощ. Молим те, изцерявай и премахвай главоболия, изцерявай синузите, изцерявай гърла, изцерявай уши, изцерявай очи, изцерявай хранопроводи и храносмилателна система, изцерявай черен дроб, изцерявай бели дробове, изцерявай панкреаси, изцерявай бъбреци, изцерявай генитали, изцерявай кожни заболявания, изцерявай, молим те, кости и стави, изцерявай и премахвай дископатии по гръбначните стълбове. Господи, помилвай ни! Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името ти, нека силата ти да дойде на това събрание, ладуши святи, както ни обещал нашия Спасител, ще ви изпратя Утешителят, ела Утешителю, ела животворящи души, оживотвори душите и телата ни. Слава да бъде на името ти, алилуя! Молим те, бъди милостив към нас, вечни Боже, смили се за нас, ето ще пристъпиме към кръвта и тялото на Твой един роден и възлюблен син. Ти си много милостив, много жалостив, но си и огън, който пояжда. Да не ни изгориш, Господи, ни изгори греховете ни, изгори неправдите и беззаконията и престъпленията ни. И дай ни тая възможност да се съпречистим и да станем съпричастници с Христос и да си спомним за Господ Исус Христос и Неговата смърт на Голгота на кръста, където тялото му беше разкъсано за нас грешните, за да бъдем и ние в Неговото семейство. Ние те молиме да благослови всички наши брати и сестри, които изповядват Господ Исус Христос за Свой Господ и Спасител. И това са наши роднини около 2 милиарда и 200 милиона на планетата Земя. Всеки един християнин докосни го. Молим те за тия, които са в затворите, които са се объркали, дявол е успял да ги плени. Молим те, помогни им там да се свестят, да се опомнят и да дойдат на себе си, за да спасат душите си. Господи, благослови всички ония, които ни мразят, които разнасят клевети по наша дрес. Ние те молим да ги благословиш и да ги помилваш, да благословиш ония, които ни пакостят. Господи, молим те, помогни ни, помогни ни да се доближим по-близко до Тебе. Ние желаеме, Господи, когато преминем от тая земя, да Те видиме както си, лице в лице, както казва апостол Павел. И тогава това до нея ще отпадне и ще изчезне. И ако са езици, ще замлъкнат. И ако са пророчества, ще се прекратят. И ако е знание, ще престане, защото ще виждаме както е. И затова те молиме, помогни да опазим вярата си до край. И да бъдем там, където са ония, християни, които са минали преди нас и са успели да опазат вярата си до край. Пази ни от ереси, пази ни от заблуди, пази ни от хитреци, пази ни от магьосници, от сатанисти, от екстрасенси и други. Слуги на сатаната, Господи, молиме те за дарбата, разпознаване на духовете, да я дадеш на това събрание, за да бъдат разкривани и изобличавани всички ония, които идват с съвсем нечисти намерения. Благослови, Господи, от най-възрастния брат Димитър, но най-малкият това бебенце, което го държи сестра Елка. Благослови ни и помилвай ни с нас и в нас остани. И сега желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата,
Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човечите и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек. Да е разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден пред Писание и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И в Духа Света, Господ, животворящи, който от Отца и Отца, комуто се покланяме и го славим на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Вярвам в един Господ Иисус Христос. Вярвам в един Господ Иисус Христос, който умря на Голгота за греховете на целия свят. Който умря на Голгота за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Господи Исусе Христе. Господи Исусе Христе. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. И те моля и ти да им простиш. И те моля и ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам. Господи, аз обичам и почитам. Моите родители. Моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От беззаконията им. От беззаконията им. От престъпленията им. От престъпленията им. И от пороците им. И от пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Моля те, Господи. Моля те, Господи. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Взема моите проклетии върху себе си. Взема моите проклетии върху себе си.
Ако срещу мене са изговорени клетви, заклинания, магиосничества и други сатанински дела, унищожи ги, Господи, защото е писано за Теб, че Ти ще унищожиш делата на дявола. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им лъжливи чудеса. И от всичките им нечестиви служители. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. И във вечността. Да бъда с Теб, Господи Исусе Христе. И с Твоите свети, с Твоята църква. И затова Те приемам за мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И те моля, разчупи всяка верига, унищожи всяка връзка на моя дух с падналите ангели. Спаси душата ми и цари тялото ми от всяка болест и от всяка немощ. Благодаря Ти, Господи. Господи, молим Те за тези дрехи. Ние сме свидетели, Господи. Молили сме на такива дрехи. Помазани са били с масло в Господното име и Ти си изцерявал болни, страдащи души. Спомням си за Ставри от Варна. Той донесе две такива шапки. Неговите синове бяха омагьосани и Ти ги цари освободи. И се оказа, че сестрата на съпругата му, техната леля ги е омагьосвала, правила е магии за смърт върху баща им, но те, магиите са отишли и проклятията върху децата. Но ние Ти благодарим, че тия деца от Варна бяха освободени и царени. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, когато тези дрехи бъдат поставени върху телата на братята и сестрите, мини през тях души святи и цари ги от всяка болест и от всяка немощ. Амин. Ако има видение или откровения, да бъдат изповядани. Някакъв мъж развържи го там от проклети, от магиосни числа. Началото на моето към мен, записах името. Мъж. Ето от бележките, Васко, нека Васко. Една ръчна количка с въглища на товарене. Ами не е хубаво въглища. Не е хубаво, може би магиосниците ще пострадат. За една сестра Мария на Райфа, който град беше споменат, една врата, така се отваря, притваря. Зад вратата е тъмнина. Някоя Мария
отваря вратата на мрака и на тъмнината. И може дяволът да дойде на сила, ние му отваряме ни врата, ни прозорец и той тогава се промъква. Когато се молеше за... Ай, за всички се молеше за здраве, припомня се Второзаконие 28 глава. Тя е около 70 няколко стиха тази глава, като първите 15 стиха пише: ако слушаш гласа на твоя Господ, Бог, и изпълняваш това, ще ти се случи 15 благословения. Благословения и проклятия. А след това другите е всичко, ако не слушаш, и следват двойно тройно проклятие. Ами всеки за себе си. Слушаме ли или не слушаме? Аз се виждам, че където пострадам, съм не стил и слушам. Защото ти говориш за магиосничество, обаче има, често го споменаваш този стих, че непослушанието и упорството е като магиосничеството. Тогава всъщност, и даже от Трамон се казва, тук има много магиосници, включително и аз съм бил такъв, като съм бил да слушам. За сестра, чадим как беше името, за Чадо, от Америка ли беше? Кой? За една сестра от Америка ме беше за Чадо, за детенци. Да, е тя. Издига се платно и виждам една лодка и се издига платното. Домашна църква. Но малко. Да направи дома си църква. За Галина, за задържането и Николай съпруга и. Да. Така в далечината виждам нещо като коридор и там дъното е една така бледа петолъчка. Ни червена, ни черна. Бледа петолъчка. Дъното, така като написана. Нещо. Може би мъжа е. Стои зад петолъчката и затова има проблем. Пак споменаваше за изцеление и за благословение. И чувам първо покаяние. Първо покаяние и после изцеление и после благословение. За Иван от чадата му, там като ги изрежаше, мисля, че от Бургай беше този Иван от чадата му, ама не съм сигурен. Иван от чадата му за защита там, такива неща. Да. Вратовръзката е вратовръзка, обаче има един тип папионка. Да. Е такова нещо виждам. Еми има суета там, в това е това. Методи дъщери. Това май в Америка ме да. Виждам един чайник, брат Петре. Чайник, какъв ти знаеш, като конус, като лапака, обаче на него има едно като черно петно. Това виждам, това казвам. Чайник? Да. Нещо пият и те нещо, което не е редно. Пият нещо от този свят. Марийка и Васко, които да се сдобрят и да се венчаят, в каквото повярват, това и ще получат. За брат, който е болен от рак на белия дроб. Изповед по мирния договор. За баща, който искат да чете повече Библията, роднините да се молят за проблем. Елена. За Невелин. Значи виждам валяк, който стои. Просто работи, голям валяк стои. Ще работи. Ще прави прав пътя към Господа. За брат Николай на Цветанка плува делфин. Не знам какво ще рече. Риба делфин. Елпина, нали знаете, че е приятел на човеците, значи и той трябва да бъде приятел на хората, приятел на човеците. Да обичаме всички човеци. Елпините, когато помагат на хората, не ги питат дали са добри, дали са лоши. Знаете, че има такива случаи. Един българин беше фатал. Кораба е на нощ. И след това се върнали назад, километри назад и виждат, че едни делфини го носят на гърбовете си. Нашия сънародник.
хора за задумяване. Виждам една жена с забратка в светли дрехи, отива на полето, а там расте нова реколта. Трябва да се работи кой каквото може. Нали, казвам ви, едно Евангелие, една Библия, една брошура. Дайте на вашите близки родини. Те няма да ви слушат да им говорите, да им проповядвате, защото той е писан. От своите няма да приемат. Но от други ще дойдат, други ще им говорят. Въпросът е те да почнат да четат, да се заинтересуват. За Кирил освобождаваме от хазарт, виждам един малък модел на Мерцедес. Ого! Ама стар модел, не е нов. Е, може би това му е мечтата, но няма как да стане, иначе игралните домове ще пропаднат, а те им обират парите там. За благополучно раждане виждам едно цъфнало цвете в бяла саксия. По цвете? Цъфнало цвете в бяла саксия. Еми да, ще има това, ще се появи това детенце. Ние се молихме тук за тая сестра. Тя плачеше, ако си спомняте постоянно, защото лекарите са казали да махне бебето, имаше кръвотечение. След молитвата кръвотечението спря, детето се развива добре, ще цъфна. За незрящите двама ли споменам? Де, поне един. А, виждам светофар, който работи. Не знам какво ще рече. Така да е там. Господ ще им даде насока път. Така, за крушка. Виждам една електрическа крушка с нажежаема мъжичка, която свети. Тук ли е крушка? Няма. Тя свети. Не свети ли свети? Свети, свети. А, свети. Свети, но е отива с нажежаема мъжичка. Където и да е, нещо говори за Господ. Свети. Димитър, за изцерение. Виждам цвете. Минзухар. Той, не знам, майче, този, който не иска да се молим за него, обаче аз виждам цвете Минзухар. А, не иска да се молим. Димитър от Чикаго. Да. Е, той е Минзухар, какъв е, жълт ли или е фиолет? Оранжев. Минзухар е оранжев. Пролет е, защото има и есен. Е, не знам, аз виждам оранжев. Е, ми хубаво, ще дойде пролет и в неговия дом. За брат Колю и семейството му. Значи виждам го, че държи една гега и води няколко малки агънца новородени. Е, ми трябва да ги възпитава. Петима синове. Дете. С астма, малко дете, асансьор се движи в блок. Не е много висок блок, ама се движи. Да си спомним за Христовото Христовата жертва и възкресение, виждам едно разпятие. Кръст с разпятие Христово. Слушам цялата част на нашето служение. Ако някой не иска да участва, иска да се и по време на моите тези, свободен е. Но що му останете тук? Никакво движение, моля ви се. И когато едеха, Исус взеха лъпостови и го разчупи. И като го даваше, научи се рече, вземете, ясте, това е моето тяло. Взе и чашата и като благодари, даде им и рече, пийте от нея всички, защото това е моята кръв
на Новия Завет, което се плива за прощаване греховете на мнозина. Но казвам ви, че от сега вече няма да пия този плод на мнозата, до един ден, когато ще го пие с вас, нов в царството на моя отец. И като изпяха хим и излязоха на Елеонския хълм. Амин. Нека да бъдем, брат Христо, моли се. Моли се. Слава на Отца, Сина и Святия Дух сега, винаги во веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа, ако по един път са дошли, по 7 и по 10 път ще бягат. Амин. Амин. Блажен оня човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои, и в събранието на присмирателните не седи, но се наслаждава в закона на Господа и в Неговия закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво посадено при потоци води, което дава плода си на времето си и чисто лист не повяхва. Във всичко, що върши, ще благоспява. Не така е с нечестивите, защото те са като пърхът от пътищата, който вятърът отвява. Затова нечестивите няма да стоят в съда, нито грешните събора на праведните. Господ знае пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще бъде погибел. Амин. Господи, помогни ни да не бъдем в тия три погрешни пътя, Божи. Помогни, Господи, да познае Твоето Слово, спаси нас и домовете ни, Господи. Амин. Моляме Те, Господи, за нашите управници, Ти си казал да се молим за високопоставени. Вразуми ги, Господи, Ти си ги поставил, Ти ще ги свалиш, но си ги поставил такива, каквито заслужаваме. Моля Те, вразуми ги да не приемат повече нечестиви закони. Има нечестиви закони, които ограбват сиромасите. Готвят и нови нечестиви закони, пак да грабят и да мачкат беззащитните сиромаси, вдовици, сираци, немотни. Господи, те си мислят, че сме беззащитни, но Ти си казал, че да викаме ден и нощ към Тебе. Викаме към Тебе, Боже. Освободи ни от тия грабители и ни защити, а те ги доведе покаяние, защото те също имат безсмъртни души. И всичко това просим и молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Седнете. Ще прочета чрез Лисева от посланието на апостол Павел, първото послание към Коринтяните, 11 глава. Сега Христос услужва първата част на тази вечеря, е пасхалната вечеря. Там се припомня онова, което правят израелените за Пасхата. В края на това, на тази Пасха, Христос дава новото нареждане, новият завет. Това е, което става. Евангелистите описват двете части. Някои дори само едната част, другата не описва. Но апостол Павел ни казва нещо следно, което ние нищо, много малко обръщаме внимание. Той ни казва какво? Че Господ Исус Христос му е открил как да се отслужва Господна вечера. Това казва, получи по откровение. Той не е присъствал на трапеза на Господне, която е се изпълнил Христос заедно със своите ученици. Защото аз от Господа приех това, което ви предадох, че Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благослови, разчупи и рече, това е моето тяло. Това е дадено по откровение, Господ Исус Христос го казва на Павел
и той не го пише. Няма никакво отклонение. Какво казва? Това е моето тяло. Той не казва това. Взе хляб и казва, това е моето тяло, което се разчупва за вас. Това правете за мое възпоменание. Господната трапеза, казва апостол Павел, е за възпоменаване смъртта на Господ Исус Христос. Нищо друго. И апостолът продължава. Така взе чашата след вечерята и рече. Тая чаша след вечерята по време на Пасхата се прави три пъти пиене от чашата. На три пъти се пие. Това е описване на Пасхата. И се върви с вино, не с нещо друго. Последната чаша е именно тази чаша, която Христос използва. Затова апостол казва, чашата на благословението. Последната чаша е чаша на благословението. И тук вече Христос влиза в Новия Завет. Взе чашата след вечерята и какво направим? Тая чаша е Новия Завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за мое възпоменание. Тук няма символи. Това е моето тяло, това е моята кръв. Преди години един брат ме попита, тук ти какво ще кажеш, вика, за хлябът единото. Аз викам, нищо не мога да кажа. Какво е, вика, твоето мнение? Няма мнение. Словото не допуска мнение. Или го вярваш, или не го вярваш. Господ казва, това е моето тело, значи неговото тело. Какво ще умуваш тук? Няма място. Това е моята кръв, значи неговата кръв. Тук няма, ама аз мисля така, защото той не е бил вече разпнат, не е страдал, то след това щало да стане всичко това. Не може да бъде неговата кръв, не може да бъде неговото тяло. Основният грях на човекът е, че не вярва в Словото на Бога. Това започва от Едемския рай. От тогава до сега човекът не вярва в Божието Слово. Това е проблема. Бог каза, стана. Е как стана, не знам. Но става и го казва Слово. Бог каза, стана. Това е моето тело, значи и неговото тело. Тук умуване няма. Ама аз мисля така. Няма да аз мисля така. Господ казва. Не казва, ти какво мисли. Той казва. И друго не остава. Или го приемаш, или не го приемаш. Но то си твой проблем. Обаче, ако го приемаш, получаваш благословенията. Ако не го приемаш, получаваш вследствията. И не се оплаквате, че Бог ви наказва и че Бог ви дава нещо. И като не вярваш в Словото му, каквото ти да е. Много християни и други и светът се оплаква, че Бог ги наказва, пращал ги в ада. Пращал ги в тази тъмна. Ами какво казва Христос? Обичайте тъмнината. Това е вика наказанието. Че човеците обикнаха тъмнината, повече от светлината. И къде да те прати? Ти не мразиш светлината, там да те прати. Ти обичаш тъмнината. И той те праща в тъмнината. Защо да те наказва? Сега, като не слушаш Божието Слово, не приемаш онова, което той казва, ами ще се носиш последствията. Или ще носиш благословение, или ще получиш благословение, или ще получиш наказание. Какво правим? Тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете от тая чаша, възпоменавате смъртта на Господ. Това е същността на Господната трапеза. Ние се храним, казва Христос, от Неговото тяло, пием Неговата кръв. Ставаме участници на Неговия живот, на неговата святост.
хлябът е даден за нас. Като взимем от хляба, като взимем от тялото на Христос, ние ставаме съпричастни на Неговата святост. Като пием от чашата кръвта, която дава живот, тя е животът. Така казва Словото. 17 глава в Левит. Кръвта по силата на живота, който е в нея, е забранена да се използва за храна. По силата на живота. Тая кръв извършва умилостовение за моят грях и за твоя грях. По силата на живота, който е в нея. Кой е животът? Исус Христос. В Него бе живота. Така пише Слово. В Него бе живота. Той дава живот за мен, за теб. Иска този живот да бъде в мен. Кръвта, чашата, това е живот. И той иска да взема този живот да бъде в мен. Защото проля кръвта си, даде живота си на Голготския кръст за мен и за теб. Той иска да бъде този живот, който е отдал да дойде в мен, да дойде в теб. Това е същността на Господната трапеза. Ставаме участници в Христовата святост, ставаме участници в Него вечен живот. Какво казват? Аз дойдох да дам живот. И какъв? Изобилен живот. Това е, което Той го казва. И затова Сатана не иска да участвате в Господната трапеза. Той знае същността. Затова не се поддавайте на внушение. Аз не съм достоен, аз това не е за мен, аз съм грешник. Ами Христос дойде за грешни. Той не дойде за правен. Той го казва за... Сам Той казва това. Той дойде за мен. Той дойде за теб. Защо? Защото сме грешници. А па Той не обижда. И аз не знам как не обижда, но Той не обижда. Той казва, че душа даде живота си за мен. Защо толкова с вас люби един грешник, не достане, а той ме обича. Ми то обича и те, без значение. Какъв си, каквато да си, той те обича. Защо? Ами не може да не те обича. Защо? Защото това е негово също. Бог е любов. Той не може да не те обича. И каквото да си бил, каквото да си вършил, той те обича. И казва, ела. Ела, ела, ела. Колкото пъти едем този хляб и пием тази чаша, възвестяваме смъртта на Господ, докато дойде Христос, всичките свети, където да се намират, ще се събират около хлябът и виното, да си спомнят за жертвата на Господ Исус Христос. И когато застанем пред Господната трапеза, трябва да застанем с благодарност, че въпреки всичко Бог ме обича. С признателност, с покаяние, че нашият грех, че ние грешите, сме били причина да бъде разнат Спасителят Господ Исус Христос. Това казва, възвестявате смъртта на Господ. Той умря на Голготския кръст. Спомнете си за тази смърт. И като застанем пред трапезата с покаяние, с благодарност и с Духа, изпитвайте себе. Ами, кой се направи нещо, кой грях през седмица, ами да се го изповядаме, да го очисти. Защото така казва Слово. Как става? Не знам, казва. Но нашето общение, апостол Йоан обяснява, е с Отца и Сина. И това общение почва да действа в сърцата. Общението ни чисти.
Бог иска да общува с теб, иска да общува с мен. И как, като го приемаме и ни общуваме с Него, и кръвта на Сина Му, Исус Христос, ни очиства от всеки грях. И ако сме свършили нещо, което е неправда и грях, веднага го казва и на Господ Исус, съжалявам, молите се да ми простиш и ми дай сила да се съпротивлявам на греха. Това е което трябва да кажеш. Нищо друго. И той влива този живот чрез духът си вътре в нас. И така, през нощта, когато Христос бе предаден, взе хляб, благослови, разчупи реч, вземете и ящи се. Също това е моето тяло. Което за вас се дава. Нека благодарим Бога. Че святи и праведни. Благодарим те за тази скъпоценна жертва и го жертва за своя възлюбен си, заради нашите грехове и нашите престъпления. И както бе издигнало неговото тяло на Голгофския кръст, така издигам не този хляб, Отче благи, и ти се моли, благослови освети хлябът. Амин. Благослови освети людите, които ще вземат от тях. Това наистина да бъде за нашето спасение, за нашето изцеление, защото ти казваш славата. В неговите рани ние се изцерихме. Благодарим ти, Тато. И ти се молим да благослови всеки един от нас. Амин. И ти се молим, Отче благи, като вземе хлябът телото на Господа Исус Христос, като неговото тело бе съвършено, без недостатък. И със здраво да извършат това спасение. Моля ти се, ако в нас има нещо увредено в нашите тела, възстанови ги и неговото тяло да бъде наистина изцелително. Неговите рани да бъдат наистина изцелителни за всеки един от нас. Благослови ни. Благослови освети хлябът. Благослови освети людите, които ще вземат от това моля в неговото. Амин. От двете страни се изписва. Затова казва Ефрем е необърната пита. И тогава пострадна изписано другата суров. Да. И през нощта, когато Христос бе поставен, взе хляб, преломи и речи, вземете ящите, това е моето тяло, което за вас се преломява. Телото на Господ Исус Христос. Вземете ящите с благодарност, сърцата и душите. Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Защо стоиш далеч и не ми помагаш? И то внимаваш на думите, на охането ми. Боже мой, викам деня, но не отговаряш, и нощя, но нямам отдих. Но ти си святият, който си възвишен между здравите племена. На тебе уповаваха бащите ни, уповаваха и ти ги избави. Към тебе извикаха, бяха избавени. На тебе уповаваха и не се постремиха. Аз съм червя, а не човек. Охоряван от човеците, презиран от хлюдите. Всички, които ме гледат, ругаят ми се. А след вечерята Исус взе чашата, благослови и рече, вземете, пийте от нея всички. Това е моята кръв, която се пролива за прощаване на мнозината. Нека да благодарим за чашата. Отче святи и праведни, благодарим ти за тази кръв,
лято от Твоя рожден син. И Ти се молим да благословиш чашата, да благословиш мените, които пият от нея. Защото Ти казваш Словото Си, че трябва да бъде, тя е бе пролята заради нашите грехове, заради нашите престъпления. И Ти казваш Словото, кръвта на Сина Му, Исус Христос, ни очиства от всеки грех. Благодарим Ти. Благослови чашата. Благослови гледите, които ще пият от нея. Наистина Ти да бъде за прощаване на греховете ни, за очистване от всеки грех и всяка нечиста. И Ти се молим, както ни удостояваш да участваме в трапезата на Твоя възлюбен Син, така да участваме в Неговата слава. И сега молим Ти се благослови людите, които ще пият от тази чаша. Наистина да бъде за благословение в нашия живот. Кръвта на Сина Му Исус Христос и очиства от всеки грех. Благослови людите, които ще пият. Благослови людите, които ще благодарим за всичко това, което Ти си направил за нас. Амин. И след вечерята Исус взе чашата, благослови, че пиете от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Кръвта на Господ Исус Христос, която за нас бе пролята, пиете с благодарност в сърцата и душите си. На Тебе бях оставен от рождението си, от отробата на майка ми, Ти си мой Бог, да се не отдалечиш от мене, защото скръпа е близо, понеже няма помощник. Много юнци ми обиколиха, силни васански бикове ме обкръжиха, отвориха срещу мене устата си, като лъв, който ограби и реве. Разлях се като вода и разголиха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като осък. Разтопява се в светлата и светлата. Силата ми изсъхна като черек. И езикът ми прилепна за челюстите ми. И Ти си ме свел в пръста на смъртта. Сърцето кучета ми обиколих. Ръкце на злодейци ми окръжих. Прободоха ръцете ми и нозете ми. Мога да преброя всичките си кости. Хората се взират в мене и ме гледат. Разделиха си дрехите ми и за облеклото ми хвърлиха жребия. Но Ти, Господи, да се не отдалечи. Ти, сила моя, побързо да ми помогнеш. Тълпа от злодейци ме окръжи, прободоха ръцете ми и нозете ми. Хората се взират в мене и ме гледат. Разделиха се дрехите ми и за облеклото ми хвърлиха жребия. Приближи се пред душата ми и изкупи. Изкупи ме поради неприятелите ми. Ти знаеш как ме укоряват, как ме посрамват и ме опозоряват. Пред Тебе са всичките мои противници. Укор съкруши сърцето ми и страдам. И чаках да ме пожали някой, но нямаше никой. И отечите ми, но не намерих. И дадоха ми жлъчка за ядене и в жаждата ми ми напуиха с оцет. Кой е повервал известието ни и на кого се открила мисата Господни, защото израсна пред Него като отрасъл и като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличие да го гледаме, нито красота да го желаем.
Той бе презрян, отхвърлен от човечеството. Човек на скръба и навикнал на печала. И като човек, от когото отвръщат хората лице, презрян бе и за нищо го не счетох. Той наистина понесе печалта ни. И с хърбите ни се натовари. А ние го счетохме за ударен, поразен от Бога и наскръбен. Но той беде наранен поради нашите престъпления, бит биде поради нашите беззакония. На него дойде наказанието, докарващо нашият мир. И с неговите рани ние се изцелихме. Всички ни се заблудихме като си. Отбихме се всеки в пътя си. А Господ възложи на него беззаконието на всичките. Със огнетелен съд биде грабнат. А кой от негови род разсъждаваше, че бе отсечен от семята на живите поради престъплението на моите люди, върху които трябваше да пада. И определиха гробът му между злодеите, но по смъртта му при богати. Защото не беше извършил неправда, нито имаше измама в устата ми. Но Господ благоволи той да бъде бит, предаде го на печала, като направиш душата му принос за грях. Ще види потомство, ще продължи дните си и това, което Господ благоволи, ще успее в ръката му. Ще види плодовете от труда на душата си и ще се насити. Правед ми служител ще оправдае мнозина чрез знанието им за него. И то ще се натовари с беззаконите. Затова ще му предаде дял между великите. И то ще раздели корист с силните. А Винис Матей е записал, че казва, изпяха хим, излязоха на Леонския трон. Бог на мира, който чрез кръвта
на единият вечен завет е въздигнал от мъртвите великият пастир на овците, нашия Господ Исус, дано ни усъвършенства във всяко добро нещо, за да вършим Неговата воля, като действа в нас това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, комуто бъде слава вовеки. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чедата ни. Амин. С църквата си на това място. Амин. С църквата си в нашата страна. И с Христовата църква по целия свят. Сега и през вековете на вече. Амин. Амин.